Франция. Втората световна война. 76 000 депортирани евреи. За хомосексуалистите и циганите не се говори. Темата е деликатна. Пътуваме назад, към един от най-мрачните периоди от съвременната история на Франция, за да разберем защо той и днес създава конфликт. Гледайте в събота и неделя в BTV репортерите. Париж, Аушвиц. Париж.